Прогнозата за времето достига до вас с любезното съдействие на Метео ТВ. Преди обед ще бъде слънчево, след обед от север ще се заоблачи, ще се пренасе по-студен и влажен въздух. Добруджа и по Черноморието ще завали дъжд, вятърът ще е доумерен от северозапад със скорост до 30 км в час, а по планините ще е от северозапад. На Добруджа ще има облаци след обед. Във вторник валежите ще спират и след обед ще има повече слънце, но ще бъде студено с температури от 6 до 13 градуса. В сряда и в четвъртък ще бъде топло с температури, достигащи в южните райони до 16-18 градуса. Валежните зони с по-съществени валежи ще бъдат над Франция с дъждове и над Русия, където ще вали дъжд и сняг. Метео ТВ, винаги информирани и подготвени за капризите на времето.